И здравейте хора, днес ще разбирате с мен Fortnite карти, които съм се взел. Ето ги. Има и три бонус карти, или две там някъде. Три. Първо са Uncommon, Rare, Epic, Legendary и Epic. Да. Аз го казах. Така, почваме с Uncommon. Хиграйс Асулт Асулт Трупър. Да, Хиграйс Асулт Трупър, сори, ама Джунгъл Скут Ренегад, не знам как се изговарят тази Трупър Девастатор Scarlet Defender Assault Trooper. Всъщност долу в линка ми ще дам каналът на братовчед ми и моят друг канал за гейминг, който ще е. Там ще основната игра ще бъде Clash of Clans и Minecraft. И има няколко части на Clash of Clans, няколко части на Minecraft. И днес вечерта смятам да снимам с сестричката ми, не знам. Ще видим. И да продължаваме, сега сме говорили. Доминатор. Ако искате да гледате братовчед ми, цъкнете в... напишете от линка, препишете го горе в търсене. Брилиант Страйкър. Цифър. Абсолют Зиро. Рекон Скулт. Сървайвал специалист. Фърст Страйк специалист. Цифър. Пак. Броуър. Пак цифър, пак брилиант страйкър, киркуит брикър, брит бомбър, арктик асейсън, бути. Има три бонус карти, забравяй да кажа. Снорке опс. И First Strike специалист отново. Почвам с епика. Първият епик е Funk Ops. Alpine Ace. Ачи или как се изговаря. Mogul Master. Този е готин. Скоро я ще играя Fortnite, само трябва за корда да получа геймърски компютър, че аз съм се пожелал. И дано да го получа. Ще снимам, ако мога, ако до тогава снимам. Не съм спрял. И да, ето, Skull Trooper. Много ще се радвам, като почна да снимам. Последната Legendary ще бъде яка, най-силната карта. Първата Legendary е Battlehound, яка. Втората Рекс. Третата Ред Найт. И най-силната е Тайер 100 Омега. Тайер 100 Омега, гледайте колко е F-бъкс. 9000 F-бъксове. F-бъкса. Броня 300 и мощност 2000. Вау! Вау! И бонусите са 3, казах го. Ето ги. Първата е Bitmark. Не знам на какъв език. Bitmark. Не знам на какъв език е. Втората е
мечето Къдъл. Те ли се казва, не знам. И след малко ще правя втори клип. Ще разглеждате моите рисунки. И ще правя 3-4 части от Clash of Clans, Clash Royale и Clash of Clans карти. Не знам кои са, смески ми се, че са. И така, само сега ще ви покажа колко купчинки събрах. Ето, второто, третата най-яка е Weapon, любимата ми. И ето сега ще ви покажа моята купчинка. Вижте. Ето само така. Гледайте. Вижте само. Гледай. И това мисля, че ще го направя на няколко, на 2-3-4 части. Да не ми е много дълъг клипа. Не знам, дълъг ли. Вие решете в коментарите. Напишете долу в коментарите по колко части. По колко части да ги снимам тези всичките карти. Еми, чао! Не забравяйте лайк, сабскрайб, долу в линчето канала на Братовчет ми и втория ми канал за гейминг. И чао!